Добре, виждам, че няма. Тогава съм дължен да подложа настоящия доклад номер СОА 16-66-444, внесен на 30 марта колегите от Данова, Зарков и Орлини Данов, на гласуване. Който приема настоящия доклад, моля да гласува. 4-5-6. Въздържали се? Дама. Трима. Не. Въздържали се? Дама. Дама. Против? Дама. Идем и честито на спряте.